Нищо! Вариша! Вариша! Няма повече, вест. Леле, за сега 11 на 11, ако така остава резултат. Така ще остане. Нямате ли гориво? Чай го измисля. Та тяхна, нали? А така, давай. Хочеш? Лепил. Остана, бе. Нали ти подреди запалка? И чекаш нещо. Именно така ли? Ключах. Как може да се обърне резултата? Ало! Топи хвата! Не бе, Джими, бе! Джими! Давай, довиждаме. И то out the fucking space! Едно за нас. Чакайте. Ковске! Ние, ако не ставаме абсолютно първи. Просто го и суваш и от първи. Пати удара беше. Много тъпо. Още едно и край и ги приключваме. Едно за вас! Едно за вас. Как бе, тая наша? Е, ваша е, това казвам. Много гадите сега. Жорка, лек, спокойно. Браво, бе, Жоре, бе. Браво, бе, Жорка, бе. Люс, Едно за вас. бе. Две за момент.